Вади за стриминга да почне. Да, вече. Телевизионен мост. Готово. Уважаеми колеги в залата, уважаеми зрители в онлайн стриминга, добре дошли на днешната дискусия, посветена на следващата фаза, да кажем, от развитието на електроенергийните пазари, конкретно в България. Казвам се Атанас Георгиев, за колегите, които не ме познават, декан на Стопанския факултет и символичен домакин на днешното събитие през нашата Net Zero Lab. В началото няколко думи защо нашия факултет прави това събитие. Връщайки се назад във времето, първо, че ние тази година отбелязваме 35 години от възстановяването на Стопанския факултет в рамките на Софийския университет, но също така тази есен се навършват 20 години, откакто стартира първата магистърска програма в Стопанския факултет, насочена към енергийните пазари и услуги. И тези от нас, които си спомнят по-ясно този период, първо тогава либерализацията тепърва започваше, официално от 2004 година. Второ, всички очаквахме, че до 1 юли 2007 ще бъде завършена, включително до ниво краен потребител, а сега сме очевидно 18 години
по-късно все още в недостатъчно завършена фаза. И трето, имаше доста така въпросителни относно позиционирането на един бизнес факултет в темата за енергетиката. Това, което можем да кажем за изминалите 20 години е, че през различни формати, магистърската програма, дискусии, следдипломни квалификации, летни школи и вече редица научно-изследователски проекти, ние доказахме, че има достатъчно място и достатъчно голяма значимост на икономиката и управлението като теми в енергийните пазари. Нещо повече, темите свързани с конкуренция, с пределни разходи и цени, с различните етапи от либерализацията на пазара няма как да се случат без активното участие на енергийни икономисти. Също така обаче през този период виждаме, че тези процеси не само в България, но и в Европейски съюз като цяло се движат с различна скорост, понякога и с различна посока. Поне от 2020 година насам забелязваме така едно разделяне на националните политики, свързано с пандемията и мерките за справянето с нея, което може би разколеба еднородните мерки, свързани с енергийните пазари, различни субсидии се появиха в отделните национални пазари, различни методи за облагане на извънредните печалби. И това като че ли даде повече свобода на отделните правителства да мислят алтернативни подходи на досегашния, а именно обединяването на пазарите и премахването на всички национални допълнителни ограничения. Дали в този формат България избра правилното решение по отношение на либерализацията към краен потребител и по-важното, обсъдихме ли всички аспекти на тази тема преди да се вземе финалното политическо решение? Това е част от дискусията днес. Надявам се, че тя ще бъде достатъчно оживена и че ще бъде проследена и онлайн от много колеги. В рамките на шегата аз само ще кажа, че за нас като факултет и университет, това, че либерализацията продължава, но не завършва, не е чак толкова лошо. Ще има работа за нас, както в онзи стар виц, където сина на адвоката завършил и набързо приключил едно дело, което той бил водил 10 години и бащата казал, ма как можа сега с това дело аз ви изхраних, изучих, а пък ти толкова набързо го приключи. И ние така, може би, в рамките на шегата до някъде се радваме, че дебата продължава. Но от друга страна е важно да анализираме всички аспекти, дали това, което се случва, ще доведе до очаквания резултат и всъщност какви са следващите етапи. На последно място, не и по значение, аз вярвам, че истинската либерализация на пазара е тази, която аз наричам либерализация 2.0, именно внедряването на иновации при крайните потребители, така че те не просто да изберат алтернативен доставчик на енергия, алтернативен начин да се захранват със собствени мощности, индивидуално или в енергийни общности, с прилагане на нови технологични решения за енергиен мениджмънт и интеграция на електрическа мобилност и електрическо потребление в домовете. Работим и по тези теми, усилено в няколко проекта, тези, които са в Net Zero Lab, проектът Inforeco, проектът Intogreen и други подобни. И се надяваме, че заедно с нашите млади изследователи ще стигнем до интересни модели от други пазари, които могат да бъдат приложени и при нас. Искам да благодаря на панелистите в днешното събитие за това, че са наши гости. На главен асистент доктор Мария Трифонова, която е основен организатор на всички дейности в Net Zero Lab. И да й дам думата, за да представи модератора Мария Кръстева и да ви каже малко повече за предстоящото днес. Благодаря за вниманието. Здравейте и от мен. Много се радвам да ви видя днес тук. Net Zero Lab стартира кампанията информационна или обучителна, бих казала, кампания осъзнатия потребителски избор в началото на тази година, защото съзнаваме нашата роля да бъдем мост между академията и обществото и в крайна сметка да популяризираме знание, когато такова всъщност има, факти и информация
по начин, по който трябва да е достъпен и достатъчно разбираем за аудиторията. Стъпихме на проучване, което всъщност трябва да призная, че беше подготвено по-скоро и осъществено от Greenpeace, а именно те започнаха една кампания, в която се опитваха всячески да съберат всички тези въпроси, които вълнуват гражданите. И мога да кажа, че общо взето може да ги групираме в 4 основни категории. На първо място, това, което притеснява гражданите или ги вълнува, е какво означава либерализация и как тя ще се отрази на цената на тока. Ще се промени ли начина на формиране на цените, ще поскъпне ли тока, ще се прилага ли таван на цените и така нататък. Втората област от въпроси всъщност е свързана с това как потребителят ще се ориентира и ще направи най-добрия избор. И тук, разбира се, е много важно пазарните участници, търговците да имат своята активна роля и да достигнат, първо да разработят подходящи продукти и да достигнат до битовите потребители с тях. На третата група от въпроси е какво се случва, ако потребителят не е активен и не желая да поеме отговорност за своя потребителски избор. И тук се сблъскваме също така с много хора, които изразяват абсолютно недоверие. Било то към институциите, към доставчиците на енергия, правят паралели с мобилните оператори. Съответно, това е голяма степен причината те да не вярват в реформата, без значение как ще бъде осъществена тя. И разбира се, въпросът, който вълнува и нашия екип, това е по какъв начин уязвимите групи ще бъдат защитени, какви са въобще механизмите за защита и как да гарантираме тяхната ефективност. Тези 4 групи въпроси адресирахме в създаването на информационни видеа, които може да намерите на сайта на лабораторията, както и в YouTube канала, и те ще се увеличават в следващите дни и месеци. И съответно изхождаме в тези видеа от по-скоро икономическата теория, която казва, че конкуренцията води до по-добри условия за потребителя, че регулираните цени често прикриват реалната стойност на електроенергията, която не дава достатъчно стимул за енергийни спестявания или пък прехвърля разходите между групите потребители по непрозрачен начин, или пък създава затруднения в интегрирането на възобновяемите енергийни източници и нови пазарни участници, в това число енергийни общности или активни потребители. Но, както казах, това са по-скоро теоретични допускания, защото самото изпълнение на реформата, т.е. самата пълна либерализация на енергийния пазар, не е единствената стъпка за постигане на резултати. Успеха на реформата виждаме, че е толкова условен и зависи до голяма степен от начина, по който тя ще се случи, а не дали ще се случи. Поглед към емпирични изследвания, които направихме във времето в други европейски пазари, показва в действителност, че се наблюдава намаляване на цената, парибита, средно с около 2,5%, но това все пак не трябва да забравяме, че са исторически данни от пазари, които не срещаха тази динамика, която виждаме в днешни дни. Не трябва да забравяме, че ефективното управление на енергийната система, степента на енергийна модернизация в дадена държава, дълновидността на решенията, които трябва да бъдат взети относно инвестиции в тази система, също така свързано с готовност въобще на търговците да отговорят на нуждите на бита, но до голяма степен и готовност на потребителя въобще да поеме тази активна роля са допълнителни фактори, които биха до голяма степен определили доколко въобще изпълнението на тази реформа би било довело до успех. И мисля, че това са много въпроси, които останаха неотговорени в дебата, който имахме и видяхме до този момент в публичното пространство. И това беше всъщност и нашата мотивация днес да поканим пред вас експерти, които според мен имат много различен поглед върху темата, със своите знания, своя ъгъл и опита, който имат, и всъщност да поговорим за тези въпроси, но също така и да хвърлиме малко поглед напред във времето. С много голямо удоволствие представям нашия модератор, доктор Мария Кръстева, енергиен експерт и всъщност човека, който до голяма степен ни помага в тази кампания, точно с набирането на данни, факти, изследвания и захранва така с фактология нашите информационни видеа. И Мария ще бъде модератор на панела. Мария, заповядай.
Благодаря ти, Мария. За мен е голямо удоволствие да бъда тук, като в ролята си на модератор на това събитие, защото темата е изключително интересна и социално значима и трябва да говорим повече, да говорят повече експерти от различни аспекти на тази тема. На първо място искам да благодаря на всички участници, които сте тук и които сте онлайн гледате. Ще бъде много полезно за диалога да бъдете максимално активни, да се включвате с ваши позиции или въпроси, които не сме засегнали. Както и да благодаря на нашите панелисти. Постарали сме да съберем хора с различен професионален профил, вероятно и различни позиции по темата, но пък съм сигурна, че всички сме обединени от една ангажираност към устойчивото развитие на сектора. Като цяло, когато говорим за либерализация, тя е една доста чувствителна тема в България и определено недостатъчно позната. От една страна, ако трябва обективно да погледнем, тя крие рискове, особено свързани с повишаващите се разходи, енергийни разходи през последните години. Но от друга страна е, може би, най-прекия ефективен път към изграждането на модерна, ефективна и зелена електроенергийна система. Малко ще започна с въведение по темата, за да може да стъпим след това на експертните позиции на колегите панелисти. Либерализацията в Европейския съюз започва 90-те години на миналия век, когато страните членки постепенно отварят пазарите си на електроенергия и газ за конкуренция. Самия процес се извършва поетапно, защото изисква сериозни структурни промени, подготвеност на всички участници по веригата и редица законодателни и регулаторни промени. В България либерализацията започва, както доцент Георгиев каза, преди повече от 20 години, през 2004 година, когато е регистрирана първата сделка по свободно договорени цени между голям индустриален потребител и АЕЦ Козлодуй. Първо излизат най-големите потребители, тези на високо напрежение. През 2013 година се извеждат средното напрежение потребители и така една от големите стъпки се предприе сравнително скоро през 2021 година, когато излезнаха всички останали небитови потребители, тези на ниско напрежение, които съставляваха немалък брой, над 500 000 потребители. Сега какво се случи през последните две години, всъщност когато се заговори по-активно с реални действия за либерализацията на бита, която е последната стъпка от либерализацията на целия електроенергиен пазар. През 2023 година се взе политическото решение, че тя ще се осъществи и трябваше да бъде, така беше заложено в Закона за енергетиката от 1 януари 2026 година. Пазарът започна да се подготвя, все пак това беше законова промяна, но в края на миналата година се внесоха няколко законодателни предложения и за първи път започна да се говори за поредно отлагане на либерализацията. Тези законопроекти стояха неразглеждани няколко месеца в Комисия по енергетика в парламента, докато бяха с един общ законопроект гласувани окончателно през май миналия месец де-факто и се взе решението за поредно отлагане на либерализацията. Сега, днес сме се събрали, тъй като тази тема, като че ли политиците основно говориха по нея, взимаха се едни решения, които не бяха достатъчно комуникирани с всички заинтересовани страни. И всъщност в рамките на следващия час се надявам да чуем различните гледни точки и да отговорим на някои въпроси, които според нас останаха недостатъчно обхванати. На първо място, какви са предизвикателствата, които повече бяха комуникирани, за разлика от ползите, които всъщност либерализацията може да донесе. Защо либерализацията се отложи за пореден път? Каква е текущата подготовка на различните участници? И какви стъпки трябва да бъдат предприети и какви не бяха предприети, за да бъде процесът прозрачен, справедлив и в полза на обществото. С това кратко въведение бих искала да премина към нашите панелисти.
като на първо време да ги помоля да бъдат фокусирани в своите изказването, своите основни позиции в рамките на 4-5 минути. Това ще бъде първата част на нашето събитие. След това ще преминем към няколко въпроса като блиц от моя страна и ще преминем към дискусия с участниците от публиката. Така, ще преминем сега. Имам удоволствието да представя нашия първ участник, госпожа Надежда Ганчева, която е старши анализатор в програма Енергетика и климат към Центъра за изследване на демокрацията, който притежава над 30 годишна история като генератор на идеи, но и активен участник при изработването на политиките. Моля да представите в рамките на 4 до 5 минути вашето виждане по темата структурна промяна. Благодаря, Мария. Благодаря и на другата Мария за поканата. И първо искам да кажа, че смятам, че този дебат е чудесен, но трябваше да се случи не организиран от Стопанския факултет на Софийския университет, ами от властите, които всъщност трябваше да подготвят либерализацията, а не да я отлагат за пореден път. Както и Мария каза, Центърът работи по темите енергетика вече повече от 10 години и либерализацията е предмет на много наши доклади и анализи, които ние винаги се стремим да бъдат максимално безпристрастни, основани на данни, на добри практики от други страни, и това е и начинът, по който ние разсъждаваме по тази тема. От една страна, може би, и много благодаря за увода и за историята, как сме стигнали до днес. От една страна, може би трябва така честно да си кажем, че либерализацията може да се погледне и се гледа по два различни начина в България. От една страна, като една неразбрана и страшна тема и промяна, и като цяло промяната плаши, и същевременно се използва за, как да кажа, политически дивиденди, защото говорим ли за цени, автоматично всеки има мнение, но говорим ли за по-сложен процес, който изисква наистина много всеобхватен подход, който да бъде реализиран така в един доста дълъг времеви диапазон, ако щете и в рамките на повече от едно правителство, което, както знаем, е така времевия диапазон, в който много хора мислят. Ние се опитваме да мислим пък като от другата гледна точка. Какви са ползите и какво може да спечели България от въвеждането на пълна либерализация? Ако трябва концептуално съвсем да го представя, тя би спомогнала за демократизацията първо на енергийния сектор, т.е. създаването на активни потребители и промяната от една силно централизирана енергийна система към такава, която реално включва всички като потребители, но и защо не като производители на електроенергия. Разбира се, трябва да говорим и за декарбонизация, която пък също среща доста съпротива и след малко ще задълбавим малко и в тази точка. И разбира се, децентрализация чрез по-широко въвеждане на възобновяеми източници. Може би един от въпросите, които бяха поставени, беше защо се бави либерализацията. Нашето мнение е, че това е за да може да бъдат подкрепени и да бъде продължено реално субсидирането на въглищните централи, които са нито конкурентоспособни, ако са сами на пазара, нито пък отговарят на каквито и да било изисквания от гледна точка на емисиите, които произвеждат. Така че нека не забравяме, ние не се страхуваме в Центъра да кажем това, което мислим, особено когато става дума за липса на прозрачност в взимането на решения и като цяло недемократични процеси в енергетиката и не само, както може би знаете. Но ако трябва пък по-положително да подходя, какво мислим, че трябва да се случи? Първо, Мария Трифонова много добре подчерта липсата на доверие, което пък е може би най-сложното нещо, което бихме могли да искаме от потребителите предвид политическите и социални условия в страната. Но на база на доверие трябва да има и голяма политическа воля за справянето с либерализацията в тандем с
справянето с енергийната бедност. Тези два въпроса не могат да бъдат разделени в нашия контекст на повече от 1,8 милиона, ако не се лъжа, енергийно бедни граждани. Просто няма как тези две теми да бъдат разделени. И това изисква много прозрачност, много силен и независим регулаторен надзор, за да може процесът изобщо да вдъхне доверие на потребителите и да бъде успешен. Изисква се и ясна комуникация. Ето, ние това правим днес, но както казах и в началото, това първо и най-важно е работа на политиците, а не на заинтересованите страни. Тоест, инициативата за комуникация не би следвало да дойде от нас. Говорейки и за либерализация, трябва, виждам, оставя ми една минута, много целенасочени мерки за подкрепа на енергийно бедните. Това би помогнало не само и в комбинация с мерки за енергийна ефективност, за насърчаване на използване на енергийно ефективни уреди и създаването на енергийни общности, т.е. това, което казах, активни потребители. Изисква и дигитализация. И всичко това пък, либерализацията би помогнала пък на ЕРП-тата, да кажем, да направят нужните инвестиции в мрежата, която пък да осигури повече сигурност на доставките. Видяхме дори около Коледа миналата година как нямаха възможност да осигурят достъп до електроенергия на десетки хиляди, ако не се лъжа, домакинства. Това би могло да бъде избегнато, ако има и инвеститорски стимул за дружествата, които да осигурят сигурност наистина на всички потребители, а не вместо да се подпомагат най-нуждаещите се, да субсидираме, нека си го кажем, въглищните централи. Надявам се, че се справих с времето. Благодаря. Много ви благодаря, госпожо Ганчева, за тези въвеждащи думи и многото теми, които всъщност обхванахте, които се надявам да развием и в последствие в хода на дискусията. Сега, тъй като споменаха потребителите и тяхната голяма роля изобщо в либерализацията, бих искала да дам думата на господин Богомил Николов, който е изпълнителен директор на Българска асоциация активни потребители, защото все пак либерализацията по данни ще засегне 4,5 милиона битови потребители в България. Каква е перспективата от гледна точка на потребителите? Какво разбирате под засегне? Че ще има промяна? Или всъщност нещо негативно влагате? Не влагам нищо. Как да почна. Нищо негативно, просто процеса по смяна ще ги засегне, това няма спор. Като всяка една промяна, нали, тя засяга всеки, защото променя начина ни на живот, това с което сме свикнали. А ние сме свикнали да получаваме всеки месец някакви числа, да ги плащаме и оттам нататък нямаме повече никакъв интерес. Обаче времената се промениха, най-малкото заради това, че технологиите вече дават възможност за много по-голямо участие на самия потребител или на домакинството, ако трябва да го вземем като мерна единица. В днешно време човек не може просто да получава някакви сметки и да ги плаща. Или поне това би било глупаво поведение. И веднага ще ви кажа защо. Значи аз доскоро имах автомобил, за който давах около 2500 лева на година за гориво. Сега от няколко месеца вече минах на електрическа кола. Разходите ми са много по-ниски. По тази схема все още централизирана, нали, зареждам си в гаража и съм доволен. Но си задавам въпроса, могат ли да бъдат още по-ниски? И веднага ще ви кажа, да, могат. Мога да си зареждам колата и за 0 лева на месец. Айде, то няма да е 0, защото аз трябва да направя една инвестиция. Но ако вземем за основа това, с което разполагам 2500 лева потенциални спестявания, заради това, че сменям колата, значи аз за 4 години давам 10 000 лева за гориво. А дали 10 000 лева няма да ми стигнат, за да си сложа няколко панела на покрива и да си зареждам колата? Вярно, че събота и неделя, нали, не може през нощта да я зареждаш, но може. Значи, аз вече мога да проектирам собственото си поведение, да си правя сметка. Само че централизираната система ме ограничава. Тя ми забранява да направя това. Защо? Защото аз като сложа утре панелите и не ги използвам, те ще създадат напрежение във вътрешната мрежа. То трябва да излезе от някъде и ще излезе през електромера, ще отиде в мрежата. И електромера ще ми го навърти, все едно съм го ползвал от мрежата, а не все едно съм и го дал. Предполагам, сте запознати с този проблем. Нали?
Гърците го решиха преди 10 години, даже може би и повече. Въведаха така нареченото нетно измерване. Нали? За тези, които не знаят, простичко да го обясна. Електромера мери в двете посоки. Взел коло, дал коло. Нали? Насам ми отнема от сметката, насам като върти ми дава. Само, че това не се харесва на цялата система, която е конструирана вертикално, иерархично. Имате отгоре една група производители. Нали? Най-добрият модел е в Малта. Там са построили съвършенството. Имате една централа в целия остров, газова. Тя подава ток за всички. Единственото, което трябва да правиш е модели на натоварването по часове, за да знаеш нали, колко газ да подаваш и колко ток и готово. Значи, живот, щастие. Няма да мислиш за мрежа, за балансиране и за никакви неща. Ма дори и малтийците започнаха да слагат панели на покривите и нещата, че трябва да седнат да мислят по този въпрос. Как хем да е централизирано, как хем да запазим комфорта на тази централа, която е много добре, тя си работи, откакто се помнат, хем в същото време трябва да дадем път на технологиите. Мисля, че не може досегашните технологии да останат за винаги. Нали? Ясно е, че те ще бъдат заменени и този процес е болезнен за някого. Нали? Ако вие сте собственика на тази централа, няма да ви е много приятно, че някой започва да слага панели. Тоест това е конкуренция на възможности. И сега тук големия въпрос е, трябва ли да се даде най-малкото равен шанс? Голяма част от страните дадаха приоритет на домакинствата. Знаете, в Германия свърши ли време? Добре. Германия дадаха приоритет на домакинствата, субсидираха дълго време, за да започнат. Ние в момента все още сме на ниво забрана. Значи аз реално имам забрана. Не мога да инвестирам 10 000 лева спестени от горивата от колата си, за да сложа батерии. Не мога, защото утре системата ще ме наказва. Нали? Тук въобще не споменавам за бюрокрацията и за останалите аспекти, които ме спират. Тоест, ние, ако не направим тази либерализация, ние сами си забраняваме прогреса. Значи, ние си го ограничаваме. В името на какво? За да запазим нещо, на което сме свикнали. Значи седиш в една дупка, отвънка вали и викаш, няма да излезна от тази дупка, там отсреща има хотел луксозен и топло, ама няма да излезна, защото ще ме навали по пътя. Това правим ние. И си седим на едно място. И оставаме последни. И изоставаме. Простичко е. Нали, по-нататък ще ви кажа още неща за самия преход. Значи, преходът никога не е нещо чак толкова лесно. Може и да се намокриш малко, но има начини как да стане най-малкото, защото не сме първи. Както няма да въведем първи еврото и ще видим, че няма нищо страшно, така ще стане и с либерализацията. Айде да я наричам свободен пазар, че тая дума либерализация вече малко се натовари с някакви негативни очаквания. Аз ще му казвам свободен пазар, окей? Благодаря ви, доктор Никол. Всъщност, вие обърнахте внимание на много важни аспекти, че либерализацията не е просто една промяна в законодателството, изисква всъщност редица стъпки, които да извървим, така че да има реална полза за потребителите. Споменахте част от тях за технологичните подобрения, за информираността на потребителя всъщност, който може да се възползва от тези неща, за стимулите, които да се осигурят от страна на държавата. Но сега, когато си говорим за потребители, бих искала да премина към нашия следващ панелист, госпожа Даниела Пенкова, която е икономически експерт на Конфедерация на труда Подкрепа, като ще я помоля да обърне внимание на уязвимите потребители, всъщност, които са ще бъдат една от най-засегнатите групи и е важно да се осигури достатъчно механизми, които да ги защитат. Какво е нивото на подготовка в България на тези защитни механизми? Благодаря, Мария. Нямаме стратегия за реакция и за защита на потребителите. Необходимо е да се създаде една национална стратегия, тъй като имаме 30% енергийно бедни при средно 14% за Европейския съюз. Аз съм, може би, единствената тук, която е твърдо срещу либерализацията и бих искала да кажа защо. Първо, от една страна, бих искала да се противопоставя на твърдението, че тя е отложена за пореден път.
Либерализацията започва от 1 юли за всички битови потребители и нека обясним защо. Тя се осъществява на 2 етапа. Първият етап, това е либерализацията на пазара на едро и именно тази либерализация започва от 1 юли и тя е по-страшна от либерализацията на пазара на дребно. Защо? Основната тежест от повишаването на цените идва именно от начина, по който се определят цените на пазара на едро. Казвам го за всички, които не са запознати. Това всъщност не е свободен пазар, защото всичките производители на пазара на едро взимат една и съща цена. Тоест, никой не може да реши да отиде и да си купи ние като клиенти, като граждани и така нататък, да предпочетем една по-евтина енергия. Начина на ценообразуване се прилага в цяла Европа по един и същи начин. Нека да обясним накратко как, за да разберат всички, че не е свободен пазар. И защото никой друг не го казва, освен нашата организация. Нарича се модела за ценообразуване, се нарича Pay Us Clear. Казвам го за колегите, които ще ни гледат и могат да отидат да проверят точно за какво става дума. На пазара на едро излизат всички производители на електроенергия. Всеки един заявява какви са разходите му за производство на енергия. Там има ВЕИ-та, ТЕЦ-ове, АЕЦ, всичко, за което можете да се сетите. Най-евтина е електроенергията от ВЕИ-тата, естествено, тъй като те не заплащат. Нали, имат инвестиции, които са направили в панели или вятърни турбини, всичко, което е необходимо. Но да кажем, че тяхното гориво е безплатно, защото използват слънцето и вятъра. Първо се решава, нали, какво е количеството, което се търси на пазара, т.е. вижда се, че има заявки от страна на доставчиците, да кажем за 100 мегавата. Първото количество, което се обещава да се изкупи и се изкупува, е на тези с най-евтината енергия, която произвежда. След това следват тези с по-скъпата и така нататък. Последният мегаватт, който се купува от най-скъпото производство. Да кажем, че 99% нали, се произвеждат от всички останали. 1 мегаватт се купува от ТЕЦ-а, да кажем. Накрая всички, независимо, че са заявили разходи много по-ниски от тези на ТЕЦ-овете, където между другото влизат и въглеродните емисии, т.е. това също влиза в разходите за производство, абсолютно всички ще вземат цената, най-високата възможна цена. Това означава, че математически цените ще се повишат и то с много. Това са прочутите свръхпечалби, за които говорим. Нали? Някой е казал, аз произвеждам за толкова, накрая взимам 100. Произвеждам за 20, но взимам 100. По този начин на ценообразуване. Така че ние можем да очакваме с либерализацията, която сега се прави, можем да очакваме веднага покачване на цените на пазара. Те всъщност ще са тези, които са си, но какво се случва? Ние казваме, че КЕВР ще продължи да подпомага, т.е. фонда за енергийна сигурност ще продължи да подпомага едни регулирани цени, но те не са регулирани както до сега, пак от КЕВР се определят, но КЕВР до момента определяше регулираните цени, като взимаше предвид какви са разходите за производство на всяка една централа. И казваше, от теб ще взема толкова на твоята цена, с малка печалба отгоре, но не с тези свръхпечалби, за които сега ви разказвам. Това бяха регулирани цени и те се базираха на разходите за производство на всяка една централа. От утре, от 1 юли, сега наскоро КЕВР вече направи своята прогноза за следващия период и тя естествено цените се покачват, няма да се разглеждат разходите за производство, когато КЕВР определя тези базови цени, а ще се разглеждат една прогноза за пазарната цена, т.е. тази цена, за която до сега ви казвах как се определя. Така че при нас се либерализира пазара, фонда едва ли ще има възможност да подпомага всички, там ще ви обясня, когато имам време, ако имам време, точно как работи. Препоръчвам на всички да се заинтересуват. Има доста лекции, има много сериозен академичен дебат по отношение на определяне на цените.
на електроенергийния пазар. Намерете, има преведени и от европейски големи финансисти, икономисти, които обясняват, че това всъщност не е либерализиран пазар, това е най-голямата, наричат я измамата на века. Тук ще спечелят евтините производители, които ще взимат и ще получават свръхпечалби в крайна сметка за това, което правят. Вторият етап на либерализацията, за която може би сега се говори, че се отлага, това е либерализацията на пазара на дребно, където трябва да има повече частни фирми, доставчици и така нататък, между които ние да отидем да избираме и нека кажем, че това е крайно неефективно. В момента има 38 лиценза за такива доставчици. Представете си, това са още 38 секретарки, счетоводители и така нататък. Още 10 на секунди, моля. Благодаря. В крайна сметка пари, които ще харчат за реклама, защото нали, трябва по някакъв начин да се състезават, за да привлекат клиенти, което ще доведе допълнително до допълнителни разходи и така нататък. Ще изгуби цялото общество и ще спечелят шепа фирми, които са производители и тези, които ще бъдат доставчиците. Това в крайна сметка ще се случи. Подобрение никакво от гледна точка на енергията, която си е същата, която и днес. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Ганчева, за изразената позиция. Важно е да има... Да, извинявайте много. Важно е да чуем всички гледни точки по темата. Обърнахте внимание и на пазара на едро. Всъщност ние тук имаме представители на търговците, които предполагам ще се включат по-активно в тази тема. Така като кратък коментар само ще направя, че по принцип на регулирания пазар и сега с решението на КЕВР, което и както до момента се определяше цената на регулиран пазар от КЕВР, това, че тя е регулирана и е по-ниска за битовите потребители, това не значи, че не се плаща разликата от фонда, т.е. със събраните средства, които са основно от енергийната система, всъщност се плаща тази разлика. Тя не остава някъде неплатена от никого. Само като последни данни, тъй като КЕВР излезе с доклада си преди няколко дни за прогнозата си за следващия регулаторен период. Всъщност прогнозата пазарна цена, която се определя на крайните снабдители, която е реална и пазарна, е 239 лева. Определената базова цена за битовите потребители е 144 лева. Тази разлика всъщност се оценява на 1,3 милиарда лева, които ще бъдат платени от Фонд сигурност на електроенергийната система. Тук следят много въпроси дали тези средства могат да се изразходят по-ефективно, но все пак ще продължим дискусията в последствие. Сега бих искала да дам думата и на представителите на всъщност търговците на електроенергия, на господин Атанас Димов, който е заместник-председател на управителния съвет на ТЕП. И вие всъщност представлявате и най-големия лицензиран търговец на електроенергия в България, Електрохол Трейд, така че имате много широк поглед върху пазара. И мен ми е интересно, освен, разбира се, вашата основна позиция, да споделите и научихме ли си уроците от предходните етапи на либерализацията с стопанските потребители? Благодаря. Здравейте на всички първо. Аз ще се върна малко в началото на дискусията. Искам да използвам платформата да благодаря на господин Атанас Георгиев. Вършите чудесна работа. Факултета произвежда кадри, които са много добре подготвени. Продължавайте в същия дух. Едно голямо благодаря от нас. Също така много внимателно слушах и госпожа Мария Трифонова с заключенията, които сте направили, информационната кампания, обучителната кампания, която сте организирали. Поздравление за което всички заключения, които сте направили, напълно се споделят от членовете на асоциацията и въобще като експерт мога да го кажа. Направи ми впечатление, че казахте, че това е теория. Всъщност това е една много добра практика, бих казал, на Запад, в развитите западни пазари. Тези всички принципи, които вие описвате и така споделяте с широката общественост, работят от години. Сега, като представител на Асоциацията на търговците на енергия в България, бих казал, че ние имаме така дългогодишна история.
Нашата позиция винаги е била последователна и винаги сме подкрепили всички стъпки на институции, на държава, които са в посока на либерализацията или в посока на това да освобождаваме пазара, ако да речем тази дума не ни харесва, либерализация. Смятаме, че най-правилният подход и най-правилното нещо, което може да се създаде и да се направи е създаване на условия за пазарна конкуренция, чрез която всички цени и условия на пазара да се определят на принципа на конкурентно пазарно равновесие. Това нещо, смятаме, че пазара е най-верният регулатор и той дава верните сигнали към всички търговски участници и всички субекти, участващи на него, за по-нататъчни планове и за бъдещо развитие и смятаме, че това е най-правилният начин, който се прилага от години на Запад, за това да даде правилни сигнали към търговските участници за едно устойчиво развитие въобще на целия енергиен сектор. Това, което правим ние в България, стъпките са, бих казал, в правилната посока. Имаме, може би, така леки проблеми с тайминга. Тоест, при България това нещо се забави доста. Това е нещо, което трябва да се довърши според нас и една правилна рамка поставена, в която всички търговски участници могат да работят, смятаме, че е задължителна, защото това ще даде възможност не само на търговци, на потребители, на всички, на производители, всички по веригата, да се адаптират и да се подготвят за това нещо. По отношение на подготовката имаше въпрос във връзка с това, готови ли са търговците за това нещо. Аз бих казал да, търговците са готови. Дали са крайни потребители, битови или небитови крайни потребители, трябва да знаете, че няма много голяма разлика. Търговците оперират на този пазар от години. Първите сделки, както вече казахте, бяха сключени 2004 година, даже си спомням датата, 19 септември беше. Така че от тогава има натрупан много опит и смятам, че повечето търговци в България, по-големите, са подготвени и върват по линия на това да прилагат добрите международни и западни практики в България, което ще доведе до иновации в сектора и до промяна. Но за да се адаптират правилно търговските участници, трябва да получат правилните сигнали. Трябва да получат правилните сигнали от органи, от регулатори и всички, които са, смятам, че отговорни за това да създадат една рамка от правила, по която всички да работят, като същевременно се остави и гъвкавост на търговските участници да се адаптират, да иновират и да предложат различни продукти на крайните потребители. Било то небитови или битови. В общи линии това е позицията, която исках да изложа. Както вече казах, последователна, без промяна. Истински вярваме в пазарния принцип и смятаме, че това е единственият начин, по който могат да се формират едни справедливи условия, ценови нива и условия, които да важат за всички. По този начин и потребители, и производители да бъдат равнопоставени и да работят при една по-голяма прозрачност. Благодаря ви много, господин Димов, за изказването. Вие споменахте рамка от правила, която трябва да съществува, за да може да се случи либерализацията по най-ефективния начин. И с този преход ще премина към нашия последен панелист, но не по важност, разбира се, госпожа Соня Николова Кадиева, която е председател на Асоциация Свободен енергиен пазар, също с доста богат опит и наблюдения в сектора. Госпожо Кадиева, каква е вашата гледна точка по темата? Всъщност, какво трябва да се случи на практика, за да може да видим една ефективна либерализация по най-добрия възможен начин?
Благодаря и Мария. Благодаря на организаторите за поканата на това събитие, което, вярвам, трябва да има много практическа стойност като резултат от дискусията. Нашата асоциация Свободен енергиен пазар, която също обединява търговци на електроенергия и не само, работи и следи развитието на свободния пазар повече от 10 години. В личен план работя повече от 17 години на този пазар. Ние до сега натрупахме опит в развитието на свободния пазар за небитовите потребители. Сега сме в следващата стъпка пълна либерализация, т.е. приключването и включването на битовите потребители на електроенергия. Спомням си, някъде около 2020 година, стари председател на КЕВР каза: пълна либерализация очаквайте 2025 година. Да, някои от тези неща ще се случат още тази година. Пълна либерализация, за нея говорим само на пазара на едро от 1 юли. По отношение на свободния пазар, т.е. снабдяването на битовите потребители, тяхното ценообразуване, съществува някакъв страх от това какви ще бъдат цените, как ще могат да ги плащат тези потребители и как да бъдат гарантирани енергийно уязвимите потребители за това, че ще могат да се справят с свободния пазар на електроенергия. Свободният пазар на електроенергия е нищо повече от това и неговата философия е колкото се произвежда, толкова да се потребява във всеки един период ние го наричаме сетълмент, но това е всеки един период на производство и потребление. Тоест, цялата философия на свободния пазар е организирана така, че да се намалят оптимално разходите на енергийната система. Затова планирането и прогнозирането трябва да са много близки до това, което реално се случва по отношение на консумацията на електрическа енергия. За да се случи това обаче и за да може да имаме активно участие на всеки един потребител на този пазар, той трябва да бъде информиран. Трябва да бъде информиран за това каква е неговата консумация във всеки един период на консумация. Трябва да има данни за това, за да може да участва активно в управление на своята консумация на електрическа енергия. Това към момента не е даденост. Ние очакваме към момента на включването на битовите потребители все пак както те, така и ние като търговци, координатори на балансиращи групи, да разполагаме с тези данни, за да може ефективно този участник и този потребител да участва на свободния пазар на електроенергия. В последния доклад на за решение на КЕВР за регулирани цени от 1 юли, виждам едни сигнали към пазара, които не дават правилна посока за цените, за реалните цени на пазара на електроенергия. Какво имам предвид? В своя доклад КЕВР е посочил, че битовият потребител от 1 юли ще заплаща 180 лева за дневна енергия и 77 лева за по нощната тарифа. Или 180 лева за базова тарифа. Обаче, какво показва свободния пазар на електроенергия? 180 лева за дневна тарифа не отговаря на цените на свободния пазар на електроенергия. Тоест, сигнала към битовите потребители на електроенергия се дава грешно, защото нощна енергия на 77 лева на свободния пазар почти не може да се намери. И вместо тези регулирани цени да отразяват до някъде реалните цени на свободния пазар, те дават грешен сигнал към битовите потребители, защото той, ако беше на свободен пазар, щеше да може да управлява тази своя консумация и цената му от 180 лева по дневната тарифа нямаше да е толкова, защото структурата вече на предлагане
и на производствени мощности в енергийната ни система е много променена от това, което съществуваше преди 10 години. И виждаме цени в дневните часове на деня, които са много по-евтини от нощните. В общи линии смятаме, че пазарът трябва да създава истинска конкуренция, а конкуренцията се създава като се създадат такива нормативни регулаторни норми, които да дават достъп на много участници на пазара, не само производители, не само потребители, доставчици. Това е свързано с лицензиране на допълнителни, т.е. вкарването на нови лицензианти на пазара, защото това би дало възможности за много по-добри условия от гледна точка на иновативни технологии, въвеждането на нови продукти, които да стимулират повече конкуренция сред участниците на пазара. Благодаря ви, госпожо Кадиева. С това изказване мисля, че засегнахме голяма част от аспектите, които са на темата, и ще преминем към нашата втора част от дискусията, която е всъщност няколко въпроса от моя страна, като ще ви помоля да бъдат по-скоро под формата на блиц интервю, по-кратки, за да може да преминем след това и към дискусия с участниците. Всъщност факт е какво е законодателството в момента. На този етап либерализацията е отложена, забита. Каква според вас е следващата важна стъпка, която трябва да направим от тук нататъка? Законодателно, технологично, някакви инструменти, които да създадат и стимули, пазарни и конкурентни? Може да отговорите. Аз ще продължа във връзка с сигналите, които госпожа Кадиева каза, че се дават, може би не по най-верния начин, към потребителите. И ще отговоря и на въпроса. Сега, знаете, че освен рамката, която се поставя от държавата и от органите, и от съответните регулаторни органи, ще дам един пример. В 2022 година, след, знаете, имаше труден момент, енергийна криза, беше поставена рамка, с която се компенсираха търговските участници, тогава не битови, на свободния пазар. Това нещо беше правилно. Ние го намираме за правилно, защото при такава криза, на която беше подложена не само България, всички страни в Европа, правилното действие на държавата беше да се намеси и да даде време на търговските участници да се адаптират към новата среда, която беше налична. Сега това беше преди доста години. Сега това, което виждаме в Европа, тези компенсации, които се даваха на търговските участници на свободен пазар, постепенно отпаднаха. Смятаме, че това е верният ход, който Европа направиха, докато в България тези компенсации още стоят. Аз мисля, че всички търговски субекти за вече години станаха, би трябвало да се адаптирали към новата среда. Всички знаете, че вече и нивата на пазара вече не са такива, които да отговарят на тези, които бяха, когато възникна енергийната криза. Ето това е един пример още веднъж за недобър сигнал към всички търговски участници. Това, което направиха на Западна Европа с премахването на тези компенсации, до какво доведе? До нещо много правилно. Стимулира се търговията на дългосрочни продукти. Говориме си винаги, че искаме да има предвидимост, искаме да има дългосрочност, поне 1, 2, 3 години напред за ценови нива, възможност за хеджиране или така фиксиране на цените на потребителите за някакъв по-дълъг период от време. Това става чрез дългосрочни продукти. Виждаме, че като ефект от компенсациите, които в България все още продължават,
това нещо пречи на такива продукти да бъдат реализирани на пазара. И оттам съответно не можем да постигнем тази предвидимост на ценовите нива в някакъв по-дългосрочен вариант, по-дългосрочен период. Това, което исках да коментирам във връзка с това, какво още може да се направи. Това е един пример за правилен сигнал, който може да се даде към пазарните участници. От друга страна, пък също така смятаме, че и подкрепяме винаги всички мерки пак на държавата, защото това е нейната роля, за подпомагане на потребителите, които не са достатъчно конкурентни, да речем, ако са енергийно интензивни, или битовите потребители, които, както госпожа Пенкова каза, има доста, 30% са енергийно бедни, но смятаме, т.е. подкрепяме такива мерки, но трябва да ги вземе държавата. Смятаме, че не е пазарно те да се вземат през цената, да минават през цената на електрическата енергия. Защото по този начин, освен че се изкривява пазара, се подава грешен сигнал към всички търговски участници. Аз лично смятам следното. Ако даден, да речем, субект, който е енергийно беден, има затруднения и той не може да си плаща електрическата енергия, най-вероятно той няма да може да си плаща парното, водата, което вече излизаме изобщо от сектора на електрическата енергия. Така че, да, трябва да има такива мерки, трябва да има такава държавна програма и то даже бих казал, че трябва да наваксаме там. Да не казвам, че сме закъснели, но трябва да наваксаме там, за да може да се идентифицират тези потребители и да бъде осигурена някаква адекватна подкрепа за тях. Благодаря ви, аз абсолютно съм съгласна с това, което каза господин Димов. Може би само мога да допълня малко повече детайл относно точно подкрепата на най-уязвимите потребители, които за съжаление в България са доста голям процент от населението, но компенсациите, ако искаме да продължим да използваме тази дума, трябва да са много целенасочени. Тоест, пазарът да не компенсира еднозначно всички потребители, било то как да ги сравня, малка селска къща, където живее една стара баба и потребява почти нищо, но по същия начин се компенсира и някой, който има басейн в Бояна. А всъщност компенсациите трябва да бъдат много добре таргетирани, много добре изчислени и трябва да бъдат в тандем с други мерки. Тоест, нека да не мислим само за цената на електроенергията, да мислим и за това да потребяваме по-малко. Тоест, енергийната ефективност, мисля, че не я засегнахме до сега в дебата, но всъщност това е основен елемент в енергийния преход. Презумпцията, че трябва да има повече производство и повече потребление, съвсем не е реалистична. Нека да мислим и за това как енергийната бедност да се бори чрез комплексни мерки, които да бъдат част от още по-широка, добре структурирана енергийна политика. Тоест, от една страна да подкрепим свободния пазар, абсолютно конкуренцията, иновациите, новите технологии, нетното отчитане, което е фундаментално за това потребителите наистина да знаят какво потребяват, да пестят повече, да бъдат по-активни, да бъдат по-наясно и съответно да взимат информирано решение за потреблението си, а не просто да разчитат, че държавата ще продължава да държи цените изкуствено ниски. И пак казвам, да не забравяме за най-уязвимите, да помогнем целенасочено на тях, а да оставим конкурентната среда да въведе иновации, нови технологии, активно потребление, повече мерки за енергийна ефективност. Казах го и в началото в изложението си. Либерализацията или въвеждането на свободен пазар не е една индивидуална мярка. Тя трябва да бъде част от цялостна държавна стратегия за енергийния, индустриален също преход на страната. Не може да гледаме само от едната страна или пък само от другата. Тоест, и тук пак е ролята на държавата да даде ясна пътека напред. Те се опитаха в националния план за енергетика и климат. Там видяхме, че се приоритизират един вид мерки, пак да кажем спрямо дадени производители от микса, но
далеч недостатъчни са мерките за насърчаване на енергийна ефективност, на собствено производство, енергийни общности, нетно отчитане, всички тези елементи, които заедно в синхрон биха могли да компенсират или да подкрепят и да помогнат най-уязвимите битови потребители. И същевременно да не спираме прогреса и това, което, както и господата казаха, се случва навсякъде около нас. Благодаря. Може и аз да допълня изказването. Само кратко, моля. Да, много кратко. Трябва да има, имам препоръка, трябва да има по-широк диалог и държавата трябва да предизвика такъв диалог с всички заинтересовани страни и да се върви в посока на консолидация на мненията, което минава през компромиси от всички страни, а не в посока на разделение, ако има някакво такова. Трябва да има кампания със сигурност, да е така доста широка, информативна и да се дават фактите, и това нещо трябва да стане не за 1-2 месеца, а да почне да се подготвя поне година и нещо, преди да почнат да се правят тези промени. Благодаря. Аз няма съм толкова вежлив, колкото колегите. Ще го кажа малко по-ясно. Значи не може Лукойл да ти е най-големия нетен получател на субсидии за електроенергия в страната и ти да искаш да вървиш да се развиваш. Значи, ако някой може да си договори изгоден договор за доставка на електроенергия, това е Лукойл, не аз. Нали, обитателя на 80 квадрата жилище. Той може да си направи дългосрочен договор, да си планира и така нататък. Като му даваш субсидия и му гарантираш някаква цена, това е рая на света. Държавата ми застрахова всички рискове и аз не правя нищо. Значи няма свобода. Имам си там ценичка и оттам не ме интересува, купувам си ден напред пазара и не мисля изобщо да се развивам. Нали? Така няма да стане. Това исках да го кажа малко по-директно, нали, което казаха колегите. И сега да си дойде в моята част, нали, която касае домакинствата. Вижте, за енергийната бедност не направихме нищо за 10 години. Имаме всичко на всичко една дефиниция. 2 реда в закон. И до там. И оттам нататък нищо. А ние пък тая дефиниция с колко бутане я добутахме, просто не ми се разказва. Нали, колко дълго и колко сложно. Сега, не мога да разбера откъде идва тая резистентност, съпротива от страна на държавата да си развие тази политика за енергийната бедност. Вероятно, обяснявам си го, именно с това поведение, което е досега, субсидираш всички по-равно и готово и си свършил работата. Не става така. Значи, колежката го каза, като поддържате една цена за всички, печели басейна в Бояна. Значи, енергийната бедност, политиката за енергийна бедност въздава повече справедливост. Значи, това е функцията на социалната държава, да помага на този, който се нуждае, не на този, който не се нуждае. То се получава така, че колкото повече консумираш, колкото повече топлиш, толкова повече субсидия получаваш. Нали? Някакси това не води до никакво развитие. Така че, следващите стъпки. Енергийната бедност трябва да се превърне в реална политика. Първото нещо е, все още държавата не е определила орган, който ще измерва, ще определя кои са енергийно бедните. Значи, не знам защо е толкова трудно това, но аз мисля, че това е една рутинна административна задача, която държавата може да си изпълни без особени усилия. Оттам нататък вече, когато имате, нали, този списък от хора ще бъде динамичен, той всеки месец ще се променя. Но оттам нататък вие вече можете, имате обекта, на който да приложите тая политика. И започвате. Първа стъпка – поносима социална цена. Втора стъпка – мерки за изваждане на тези хора от това състояние. Как става? С енергийна ефективност, с подпомагане на вложения. Когато аз обитавам една къща, айде да го кажем така, енергиен клас F, и тя може да мине енергиен клас C, да речем, или B, ще се окаже, че аз вече няма съм енергийно беден, защото ще харча по-малко. И така, степ бай степ, стъпка по стъпка, но въпросът е, че ние още не сме си изяснили посоката
нали, нямаме, как се казва, ясно очертана посока, че това трябва да правим и вече да почнем стъпка по стъпка. Не знам колко години ще ни трябва да го осъзнаем това нещо, че няма обратен път. Пътя е само в една посока и от нас си зависи как ще го направим. След това, вероятно, ще кажа още нещо. Това, което бих искала да допълня само към изложението на колегите, според мен въпросът с енергийно уязвимите потребители се решава по няколко начина. Трябва да има дългосрочни политики. Дългосрочните политики минават през решаване на демографски проблем. И това не е процес, който може да свърши за 1-2 години. Вторият начин е развитие на икономиката, защото колкото повече се увеличава благосостоянието на гражданите на една държава, толкова по-малко енергийно бедни ще има. Било то и на електроенергия, потребители на електроенергия. От друга страна има такива краткосрочни мерки, които могат да бъдат прилагани в момента. Ако едно домакинство е енергийно бедно, то ще потребява малко електроенергия. Тоест, неговата му месечна консумация ще бъде в рамките на няколко мегаватт часа, 100, 200, 300. И подобни мерки са въведени в съседния нас държави. Тоест, могат да бъдат подпомагани домакинства, които имат ниска консумация, които се предполагат, че са енергийно бедни. И тяхното потребление да бъде субсидирано, да получават помощи, да влязат в тази графа енергийно уязвими потребители. Всички останали би трябвало да могат да понесат цената на свободния пазар. И то цената, която тя не е толкова страшна. Даже ние бяхме направили едно сравнение за цената на електроенергията на един небитов потребител, който на свободен пазар. Той е с СТП профил, така наречения СТП профил, които са и всички битови потребители. И той за 2024 година има цена 202 лева на мегаватт час. Ако приемем доклада за решение на КЕВР, той би имал 180 лева на мегаватт час. Тоест разликата е 10%, не повече, на свободния пазар. И с опцията той да може активно да си управлява потреблението, било през така наречени, нали, когато има данни за неговото потребление, той може да си управлява, да не консумира в върховите часове, в по-високи цени, да направи някакви мерки за енергийна ефективност, да си направи мощности за собствена генерация и така нататък, които да му намалят в дневните часове консумацията, ако има такива. И в този смисъл смятам, че държавата не трябва да повтаря начина на компенсация на битовите потребители, който приложи на небитовите. Защото небитовите потребители, както нали, ще се повторя, всички получиха една и съща компенсация за разходите за електроенергия, независимо кой какви нужди има ли такива или няма такива нужди. Едва сега виждаме някакви опити за диференцирано подпомагане на небитовите потребители. Благодаря. Така, аз бих искала да кажа, че наистина най-големия проблем е за енергийно бедните, но този проблем всъщност ще засегне всеки един от нас. Либерализацията, която в момента се прави, ще доведе до там, че разходите за живота на всяко едно домакинство ще се покачат. И то, тук преди малко една колежка каза, нали, в момента КЕВР държи цените изкуствено ниски. Аз бих искала да подчертая, че в момента КЕВР досега определяше цените на базата на разходите на фирмите, на техните инвестиции и на някаква печалба,
Така че всички те имаха някаква печалба и не ми се струва, че когато цената се определя спрямо разходите на една фирма, това е изкуствено ниска цена. Напротив, това, което ще се случи е, че ще имаме изкуствено висока цена по начина, по който ви обясних, че се определя. Как ще реагираме в крайна сметка? Стана въпрос за демографската криза. Сега в една държава, в която разходите нарастват постоянно и в която приходите всъщност не нарастват с такива темпове, се случва тази демографска криза, защото младите хора съвсем обяснимо гласуват с краката си, както се казва, стават и си тръгват и заминават в чужбина. Сега, за други неща стана въпрос. Естествено, трябва да се направят, да се предприемат редица мерки, които да подпомогнат енергийно бедните, но и самите общности, така че гражданите да бъдат малко или повече независими от мрежата, да се създават тези общности и така нататък, енергийни общности. Искам да кажа следното, понеже стана на въпрос. Беше даден за пример Германия, където действително в продължение на години бяха инвестирани много големи средства и там има най-много енергийни общности. Същевременно Германия е държавата с най-високите цени на електроенергия. Тоест, да, може би някоя общност може и да спечели от това. Но обществото като цяло губи и това е едно поредно обещание, което беше давано от теоретиците, които направиха всичко възможно, за да вкарат като политика на Европейския съюз либерализацията на пазара. Това беше обещание. Ето, ние сега ще създадем тези общности, ще паднат цените, ще станем по-енергийно ефективни и така нататък. Нищо от това не се случи в нито една държава. Така че мисля, че е време да започнем да наричаме нещата с истинските си имена. И това е, че либерализацията е една измама. И е време най-сетне политиците да не мислят за печалбите на някои фирмички. Обикновено имат и интереси лични по една или друга линия и да започнат да мислят за гражданите. В противен случай хората ще продължат да се изнасят и ние наистина няма за кого после да мислим. Енергийно бедните не могат да си позволят. Стана на въпрос, че те имат по-ниски сметки и така нататък. Мога да ви кажа, че енергийно бедните са тези, които имат най-големи разходи за електроенергия в процентно съотношение. Защо? Защото те не могат да си позволят да отидат да закупат най-модерните уреди, които са А-класа и така нататък, и накрая си купуват най-евтиното, което има в магазина, и то харчи повече ток. Тоест всяко едно от тези неща, за които ние говорим с голямо желание. Затова и трябва много добре да бъде премислена тази стратегия, национална стратегия, която се надявам скоро да бъде създадена, както и една обсерватория за енергийната бедност. Трябва да се видят нещата как стоят действително на терен. И факта е, че няма да е лесно и трябва да има хора, които да казват истината. Къде са проблемите? Благодаря. Благодаря ви, госпожо Пенкова. Благодаря на всички участници и панелисти. С това бих искала да преминем към последната част на нашата дискусия и се надявам публиката ни да е активна с изразяване на позиция или въпроси към нашите панелисти. Здравейте, Невен Боянов се казвам, енергиен експерт с опит и от Германия дълги години, и понеже споменахте Германия, няма как да не коментирам. Действително цените в Германия, крайните цени за електроенергия са сравнително скъпи, но е малко объркващо да се реферира към това, защото всъщност борсовите цени в Германия са по-евтини от България. Допълнителните разходи идват мрежовите такси основно, които са доста високи, защото Германия инвестира в мрежата, нещо, което ние не правим. И затова и такива опасности, като това, което се случва в Испания, са по-вероятни тук, в такива държави, отколкото в Германия. Също така има допълнителни данъци и такси, които са наложени чисто политически върху цената, като данък върху тока, Штромстeuer,
който всъщност е немалък. Така че сумата от тези допълнителни такси е повече от самата борсова цена, което наистина е някакво политическо решение, което наистина трябва да се дебатира в Германия, но няма нищо общо с борсовата цена. И едно въпрос, че имам, ако така ми позволите. Вие правилно описахте модела Merit Order, според който се образува цената на електричеството. Как бихте коментирали факта, че в 10 часа, горе-долу 10-11 часа, между 8 и 18-19 часа, когато е най-високо потреблението, всъщност тази логика на формиране на цената достига до това, че тези евтини технологии всъщност покриват търсенето на електричество и затова цената на борсата на свободния пазар е много ниска, нали? Тези така нулеви или много ниски цени, всъщност когато е най-висока консумацията, което всъщност понижава разходите, енергийните разходи на предприятията. Благодаря. Много благодаря за въпроса. Давате ми възможност да кажа нещо, което много исках да кажа, но нямах време. Така, нека кажем следното. Поради начина, по който се формира цената, всеки производител много би искал да се включи една скъпа централа, за да може след това да вземе по-висока цена за своя ток. Това води до едни пазарни манипулации, които принципно трябва да се следят. КЕВР се занимава с това нещо. Защо? Защото, примерно, тези, които ще произвеждат най-евтиния ток, знаят, че могат да произведат 10, но казват, аз ще произведа 5. Не за друго, за да може и другите централи след това да кажат, аз ще произведа толкова и толкова и толкова, и за да се реши, че в крайна сметка цената ще бъде еди каква си. Има няколко начина за пазарни манипулации. Мога да ви гарантирам, че всички, както търговци, така и производители, основната работа, която вършат по цял ден, е да се чудят как да направят пазарна манипулация. Какво се получава? Примерно, в момента вие трябва да кажете колко ток горе-долу ще произведете, но след това се оказва, че ВЕИ-тата произвеждат повече от това, което са заявили. КЕВР принципно налага за такива случаи, знаете, че трябва да бъде винаги балансирана системата. Няма начин да не е балансирана във всяка една секунда. Ако не е балансирана, за по-малко от минута се срива, както се случи в Испания. Затова е много важно да се знае точното количество, което ще се произведе, ще се консумира и да бъдат винаги балансирани. И от тук разходите за мрежата. ВЕИ-то е непостоянно, както знаем, и в допълнение се чудят как да получат много свръхпечалби. Тъй като в момента КЕВР налага, да кажем, един вид глоба, когато ти произведеш повече от това, което си казал, нали? Те наказва по някакъв начин, се стига до там, че много ВЕИ-та, вместо да физически да спрат производството, да се изключат и така нататък, те какво правят? Започват да продават цена даже под нулата. Между другото, в много групи даже това се приема за нещо страхотно. Нали? Вижте, днеска цената беше минус еди колко си в тези диапазони, нали, на производство. Всъщност това е знак, че системата е пред риск, защото в един момент ВЕИ-тата предпочитат да продават на отрицателна цена, т.е. да плащат на клиента, за да му закупи цената, отколкото да платят това несъответствие на КЕВР с глобата, нали, за това, че не е изпълнено това, което казват. Тоест, тези неща звучат много добре, но трябва много добре и да се премислят. Да не говорим, че много ВЕИ-та не спират нарочно да произвеждат, биха могли, защото все още получават субсидии, нека да си го кажем, има договори, които са 10 годишни повече и така нататък, от държавата, и те ги получават на базата на произведената енергия. Но в този момент те натоварват мрежата. Те произвеждат повече от това, което се консумира и така нататък. Това са много рискови моменти, изискват огромни инвестиции, за да може мрежата да не пада и така нататък. Вие правилно казахте, че в Германия са инвестирали точно там. Други въпроси? Добре, той беше пръв, така че след това давам думата и на вас.
Всъщност, по-скоро искам да кажа няколко думи, не да задавам въпроси, да коригирам няколко неточности. Казвам се Васил Петев, а дали съм експерт или не е моя работа да казвам. Първо, госпожо Пенкова, казахте няколко неща, които не са съвсем вярни, за съжаление. КЕВР не налага глоби, глобите ги налага ЕСО, защото КЕВР няма нищо общо с реалното управление на пазара. По същия начин в България, това, което стана дума, но никой не го каза съвсем ясно, в момента държавата в този сектор, както и в много други сектори, липсва. Всички говорим за регулации, но това е държавата. И не е само КЕВР, но не искам да ги защитавам. Са няколко министерства, парламент, ако ще дори на НАП, агенция Митници и други подобни ведомства, които не си вършат работата и съответно няма никаква регулация в България, нито видимост в някакъв дори краткосрочен диапазон. В Германия, за съжаление, не ни е добър пример, защото Германия след големия блекаут 2006 година направи стратегия за развитие за 10 и за 20 години напред и просто си я следва и всяка година инвестира това, което е планирано. Докато в България се инвестира само когато опре ножа до кокала. Пример за това са дори плановете на ЕСО 10 годишните за инвестиране, които ако ги прочетете, вътре се говори много за дигитализация, но няма да намерите нито един проект, който да е за подпомагане на разпределеното производство на енергия, а не централизираното. За най-голямо съжаление. Друг въпрос, за който не се говори, е, че другия втори голям липсващ са всички финансови институции. Говорим за енергийна ефективност, енергийна бедност, въпреки че не тук в социалното ведомство трябва да се говори за енергийна бедност. Но всичко това се постига с инвестиции. Те се правят с пари. Парите са финансовите институции, освен в държавата. И на всички форуми, които се провеждат последните 15-20 години, за съжаление финансовите институции седят и тактично мълчат. България няма инструменти, нито държавни, освен един квазифонд, който не работи, които да бъдат насочени нито в енергийна ефективност, нито в дългосрочно подпомагане и на бедни, и на небедни, дори и на богати или индустрия. За съжаление, тук недобра роля изигра европейското финансиране по различните европейски програми, което беше грантово и държавата разчиташе на него за енергийна ефективност предприятията и там много пари наистина бяха усвоени. Но в България нито в мрежата се правят достатъчно инвестиции, нито в крайните потребители, да не говорим за централи. И това е една от причините в България да не е готова за такова посрещане нито на бум на ВЕИ мощности, нито за енергийна бедност или пълно освобождаване на пазара, за което говорим, да не е либерализация. За съжаление, тук няма да решим проблемите, но поне може да дадем някои добри насоки и изводи. Един от тях е именно да се направят финансови инструменти, които да подпомагат всички по веригата. Не говоря за скъпите централи, защото всъщност КЕВР не определя цените по разходи, за когато става въпрос за квотите за бита, определя цените по разходи за свободния пазар и определя дотирани цени за бита, които ги включва в разходите на централите, което е съвсем различно. И на българската борса цените не се определят на Pay as Clear, а се определят от един европейски механизъм, известен като формула Еуфемия, която първоначално беше създадена за определене цени на трансграничен пренос, а не цени на борса, но в много европейски страни беше прието за формула за определене на цените на борсата. Дали е правилно или не е друг въпрос. Ако искате нещо наистина да се случи, просто трябва да се създадат финансови механизми, които да инвестират, наистина да инвестират в всички по веригата от производители до крайни потребители в нормални инструменти, които са поносими за всички. Иначе няма да се случи нищо.
Тъй като времето ни притискаш, само ще събера въпроси и след това ще ви дам възможност да отговорите на тях, тъй като още двама човека виждам, че вдигнаха ръка. Мисля, че така ще е доста по-ефективно. Здравейте, казвам се Кремена Стоянова от ЛКБГ. Имам 3 въпроса. Двата са насочени към госпожа Кадиева и господин Димов. Смятате ли, че може да има либерализация на дребно, на битовия сегмент с СТП-та? И втория въпрос е, трябва ли да има конкуренция между крайните снабдители? Сега. Възможна ли е? И третия ми въпрос е към господин Николов. Чухме много за инструментите и какво е необходимо от пазарна гледна точка. Моя въпрос е, извън финансовите механизми и модели, имаме ли достатъчно инструменти да овластим българския потребител, господин Николов? Надявам се, че модератора записва въпросите. Здравейте, Румяна Гоцева от Капитал. Аз имам един малко по-общ въпрос към вас. За това как всички тези политически колебания по отношение на свободния пазар, ще го има, ще го няма, ще бъде на едро, на дребно и така нататък, се отразяват от една страна на пазарните участници и всъщност това не води ли до по-голяма неяснота, съмнения и тревоги у потребителите? Благодаря ви. Здравейте, казвам се Александра Петрова. Занимавам се с финанси и счетоводство през последните 10 години в енергийния сектор при различни пазарни участници, търговци, производители и електроразпределително дружество. И в така неформални обстановка, когато това стане ясно, хората ми задават най-общо 4 въпроса. Вие засегнахте някои от тях, разбира се. Така че това, което аз ще кажа, ще бъде само в потвърждение на всичко, което казахте в интересната дискусия. Първият, разбира се, за цената. На каква цена ще бъдат фактурирани? Къде могат да си правят хората реални проверки на цените, по които плащат фактурите си като битови потребители? Вярно ли е това, че в така летен, слънчев, топъл ден с вятър в 12 часа на обяд те ще знаят, че могат така по-активно да се включат в потреблението и всъщност ще могат така да контролират разходите си? Вторият въпрос е, ако по някаква причина не се случи смяна на средство за търговско мерене и не успее профила от стандартен товаров профил да се промени на почасов товаров профил, какво се случва с този потребител? Друг въпрос е, ако потребителя не успее да избере доставчик. За стопанските потребители имахме доставчик от последна инстанция. Там по служебен път знаехме какво се случва с такива потребители, които не са си избрали доставчици на либерализиран пазар. Какво ще стане с битовите? И третия, последен въпрос, понеже четвъртия, извинявам се, хората пътуват в страни извън България или живеят там. Аз също 2008 година съм виждала електромер, който работи с ваучер. Можеш да си купиш ваучер за 10, 15 или 30 паунда и да си го сложиш в електромера, да си заредиш и използваш толкова, колкото имаш нужда. Така хората ме питат, ако можем да вземем добра практика от някоя европейска страна, коя би била тя, или всичко ще бъде на някакъв така пачворк на парче, ще ползвам различни? Добре, много въпроси събрахме. Наистина ще ви помоля максимално кратко, ако може да отразите колкото може от тях. Мисля, че повече бяха към страната на търговците. Значи аз искам да продължа господин Петев изказването. Ще ми се така да стъпим на една плоскост на професионалната дискусия, защото вече натам върват нещата и смятам, че е важно да изчистим някои неща. Механизма за определене на пазарната цена на електроенергийните борси, да, математически е еуфемия. Но принципа на определене на пазарната цена, всъщност определенето на пазарната цена става на принципа на конкурентното пазарно равновесие. Тоест,
едно много простичко правило действа там. Никой не продава на цена по-ниска от тази, на която е казал, че е съгласен да продаде, и никой не купува на цена по-висока от тази, на която е казал, че е съгласен да купи. Това е простичкият принцип. Сега merit order, принципа на merit order работи на един друг пазар, пазара на допълнителни услуги. И това са принципи, които така се прилагат в цяла Европа, във всички добре развити енергийни пазари. Сега аз чух, че има някакви други идеи за пазарни модели и така нататък. Затова може би трябва да се стартира някаква дискусия по отношение на това какъв да бъде той, новия пазарен модел, ако не трябва да е такъв, какъвто е в цяла Европа. Да видим има ли го някъде, ако го има къде, или пък ако го няма никъде, защо. Нали? Това са простички неща, които трябва да се коментират. Другото, може би да отговоря на въпроса на госпожа Стоянова по отношение на крайните снабдители. Крайните снабдители не бива да се разглеждат като някакви по-специални участници при пълна либерализация на пазара. Те трябва да са търговски участници, като всеки един търговец, който е координатор на балансираща група и доставя електрическа енергия на крайни клиенти, било то не битови или битови. Но за да стане това, то въпросът по-скоро не е към, бих казал, асоциацията на търговците на електрическа енергия, въпросът е по-скоро към тези, които поставят рамката, в която трябва да оперираме всички търговски участници на този пазар. Другия въпрос беше за СТП-тата. Със сигурност трябва да се продължи посоката, която е определена, нали, с всичките модернизационни фондове, посока на инвестиции в електроразпределителните мрежи, така че всички системи за измерване на електрическа енергия да бъдат пригодени за почасово мерене, или не почасово, ами за мерене на 15 минути. Възможна е либерализацията и при системи за мерене, които отговарят на така наречените стандартизирани товарови профили. Трябва да ви кажа като пример, пак Германия ще взема. Там измерването на битовите потребители съвсем не е толкова модерно, или пък по часово, или на 15 минути. Има много битови потребители, които са с СТП-та. Но тук ще отворя една скоба и ще кажа, всъщност това е важно, най-важното е, ако искаме да стане по правилния начин, това, което трябва да стане, трябва да се променят методологиите за определене на така наречените стандартизирани товарови профили. Пак ще дам пример за друга държава, Англия. Там пазара е доста развит. Мисля, че в началото на 2001 започва либерализацията там и освобождаването на пазара. В България стандартизираните товарови профили се определят на някакви статистически данни, така каквато е била консумацията на дадени клиенти или групи клиенти, миналата, по-миналата, и гледаме някакъв исторически период. Това, което трябва да се гледа е, ако миналата година, юни месец, вънка е било, да речем, ще дам някаква крайност, може би 20 градуса, не трябва да се прилага същата крива на измерване, ако сега, този юни, днеска е 35 градуса. Нали? Има параметри, които трябва да се отчетат при определенето на стандартизираните товарови профили, но е възможно. Възможно е, но просто трябва да се направят съответните промени. Дадах един пример просто. Сега аз бих искала да продължа темата за така наречените СТП клиенти. Виждаме, че те съществуват и на небитовите потребители, тези СТП профили, и там би трябвало да се получим от практиката и да видим, че СТП профилите всъщност не отразяват реалната консумация на клиентите
И при съществуващите модели на компенсация на разходите за електрическа енергия, когато един клиент с СТП профил смени своята балансираща група, то той бива, меко казано, ощетен или винаги, абсолютно винаги има разлики в това, което той трябва да бъде компенсиран от това, което реално получава като възможност да бъде компенсиран, защото има разлика между отчетените стойности от мрежите и тези стойности по активна енергия. Получават се абсолютно винаги едни разлики в мрежови услуги по СТП профил и по активна енергия. Това идва като резултат от липсата на реално мерене и прилагането на СТП профили към тези небитови потребители. Това ще се случи автоматично и на свободния пазар на крайните битови потребители при прилагането на модела на компенсации винаги ще има ощетени. Затова общо взето говорим за свободен пазар само когато има уреди за търговско мерене, които отчитат интервалите на мерене на балансиращите групи и така както работи всичко, т.е. производителя по същия начин да работи консуматора, за да могат да се балансират стойностите в един и същи интервал от денонощието. По отношение на крайните снабдители, моето мнение също до някъде съвпада с това на господин Димов. Според мен лицензия като краен снабдител с една пълна либерализация на пазара не трябва да съществува. Това вече отпада необходимостта от краен снабдител. Всички трябва да бъдат търговци, координатори на балансиращи групи, но към дадения момент и с промените в Закона за енергетика, които влязоха в сила и действат от 1 юли, ще видим само няколко на брой крайни снабдителя. Всички останали доставчици, търговци на електроенергия ще бъдат лишени да участват на този пазар за снабдяване на битовите потребители. Съответно, няма да има свободен избор на доставчици, няма да има реално отчитане на електроенергия и този модел на свободен пазар на електроенергия, за който ние сега говорим, всъщност е един хибриден модел от 1 юли. Ще видим как ще се случи в следващата една година, поне на пазара на едро на електроенергия, доколко предлагането ще снижи цената на организирания пазар или ще поддържа някаква цена близка до решението на КЕВР за регулирани цени. Друг колега иска ли да вземе кратко отношение по поставените въпроси? И само кратко ще помоля, че вече сме извън времето. Овластяване на потребителите. Това е една мечта, която обаче в България звучи като ерес, защото няма власт или дори няма и кандидати за власт, като дойдат избори, нали, слушаме внимателно, дори не се появяват кандидати, които да се осмелят и да кажат, ние ще направим нещо, за да ви овластим. Не, всички искат да ни избавят от нещо, всички искат да ни спасяват, всички искат да ни... Нали, ще ви забъркаме проблем и след това ще ви спасяваме. Само спасители се продават на избори, за съжаление. И оттам нататък разговорът е безсмислен. Нали, могат да ви кажат най-различни стъпки, с какво може да бъдем овластени. Всъщност въпросът ви беше ясен, вие знаете за какво става въпрос. Нали? Да, не сме овластени, това е тъжната реалност. Ама и не искаме да сме овластени. Така че на този етап, не знам, остава си в сферата на мечтите, но аз и в първоначалното изложение казах, нали, ние сме завързани, заключени, забранено ние да се развиваме. В момента да си купиш панели, да сложиш на покрива, трябва да си глупак, за да го направиш, просто защото ще бъдеш наказан. Нали, ти не си стимулиран. Овластяването е това да ти се даде възможност да се развиваш, да поемеш собствената отговорност и след това да си извлечеш и ползите.
За жалост, не го виждам още на ниво политика. Ако искате, дайте да експериментираме, да се явим на избори, да кажем, ще овластим хората. Не само за енергетиката, за много други сектори. И никой няма да гласува за нас, за съжаление. Може би трябва повече да говорим. Така, да кажа моите две думи. Първо да кажа, че в сайта на КЕВР са публикувани фирмите, които са глобени за пазарни манипулации. Да, по ремикс. Точно така, именно. Да, те могат да се оспорват и така нататък. За две различни неща ставаше на въпрос, но да кажа, че глобите се налагат от КЕВР за пазарни манипулации. Вероятно много неща наведнъж съм искала да кажа и така. В този смисъл, за съжаление, нашия регулатор първо не разполага с достатъчно персонал. Твърде малко са хората, които могат да правят проверки на производителите и така нататък. Имаше предложение за един проектозакон, който трябваше да задължи всички да имат електронен дневник, в който да качват всички подписани договори, нали, които след това са отпаднали или не са отпаднали, цялата си информация, която би позволявала на нашия регулатор да прави много по-лесно проверки и да следи за пазарни манипулации. Това беше спряно. Така че, за съжаление, ние нямаме регулация. Моля към заключение. Не могат, дори при най-добро желание, да се намесват в тези случаи. И накрая искам да завърша с отговор на въпроса, който всъщност беше поставен в тази дискусия. Благодаря за поканата отново. Каква е ролята на потребителя, на битовия потребител на свободния пазар? Моето мнение е, че ролята на битовия потребител е на жертва. И впрочем, считам, че такава жертва и не битовия потребител, като изключим тези, които естествено са вътре в свободния пазар и печелят от неговата либерализация. Благодаря ви. Само 10 секунди, моля, извинявам се, защото просто трябва да преминем там. Да, аз ще се върна само към това, което казах съвсем в началото. Докато се водим от страх и незнание, всички технически разговори са чудесни, всеки има различна гледна точка, но абсолютно подкрепям господина. Ако държавата не реши да промени генерално посоката към по-прозрачни процедури, по-добра регулация, към правенето на стратегии в абсолютно дългосрочен план и в полза на всички граждани, потребители и производители, а не целенасочено за ползата на някой, няма нито да имаме преход, нито да разрешим енергийната бедност, нито да има инвестиции, които са абсолютно необходими, нито пък потребителя да бъде овластен и да бъде и активен, което в момента изглежда като пълен парадокс, както казахте и вие. Тоест държавата е ключа на първо място. Много благодаря на всички за вашето активно участие. Чуха се много позиции, различни, някои от тях крайни. Винаги истината е някъде по средата. Всъщност това, което става ясно, че решение от такъв мащаб, каквато е либерализацията на електроенергийния пазар за домакинствата, трябва да се изграждат с отговорност, с хоризонт и с информирано обществено участие, с време за подготовка на всички участници. Всъщност това, което отново видяхме, е непоследователна политика, за съжаление, неактивно участие на държавните институции, неосигуряване на информираност, не включване в дебата. На база на разговора съвсем кратко ще обобща само това, което говорихме до момента, какво трябва да се направи, защото процесът не трябва да спира, трябва да си напишем домашното, за да може всъщност да постигнем един устойчив енергиен пазар за всички потребители и за всички участници в веригата. Всъщност това е диференцирани и целенасочени компенсации, а не такива за всички. Стимули за енергийна ефективност, тъй като не е употребената енергия, всъщност най-евтината енергия, да се създаде рамка, но да се осигури гъвкавост на всички участници,
високо ниво на информираност, защото потребителя, за да е активен и за да изобщо може да въздейства при вземането на политически решения, той трябва да е информиран за всички рискове и ползи, които може да му донесе дадено решение. Технологични подобрения, включително много важни смарт митеринга, и отново се включваме до ролята на държавата, която трябва да създаде рамката, да е последователна и на първо време да осигури това ниво на информираност, защото търговските участници могат да го развиват, но не трябва да са тези, които го инициират. И с това да ви благодаря отново и да ви предложа да продължим дебата в неформална обстановка на кафе и чай, а ние ще се погрижим, защото темата е важна, да продължим дискусията и в нашите видеа да може да обхванем всички теми, които са от голям интерес. Благодаря ви отново.